Славата на непобедимите трябва да бъде запазена, за да пребъде във вековете името България, да бъде вечна паметта на героите и жертвите, почиващи тук, в Тутраканската военна гробница на Добруджанска българска земя. Уважаеми съграждани и гости, Национално дружество Традиция ще направи възстановка на Тутраканската епопея. В нея участва и дружество 6-ти Турбански полк от Румъния. Възстановката ще се състои в западната част на мемориалния комплекс и ще се възпроизведат двете атаки за овладяването на Тутраканската крепост, завършващи с разгрома на румънските войски и пленяването на румънския гарнизон. Уважаеми гости, може да наблюдавате